апартамента на Петър Енчев, номер 2, 17-ти апартамент. Започваме с първата спалня. Имаме гардероб, климатик и 2 легла. Тук е кухнята. Имаме телевизор с кабелна, пералня, кухня, хладилник. Това е банята, доста е голяма. Душ. Тук имаме тоалетната. Помещението е доста високо. И така, това е втората спалня, 2 легла. Така, бюро. И тук имаме балкон. Слънчев балкон, който гледа към центъра.